Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в четвъртък, 25 февруари, един истински пролетен ден, но за времето малко по-късно наживо. Ето какво ще видите в следващия час. Заведенията отварят от понеделник, но има ли персонал? Наживо от една болница, където 80% от всички пациенти лежат с усложнения след COVID. Какво правим с градския боклук? Провокация наживо след малко в предаването. Дайте да хвърлим сега и поглед на картата на България. И да започваме. Днес ще бъдем в Русе, село Блъсковци, в Пловдив, в село Самуилово и още село Пърличево, Варна. Ето ги колегите, които предават на живо днес. Ясен, слънчев, пролетен ден. От Русе, Ралица Маринова за тревожна тенденция, свързана с здравето ни. Мирела Дончева се включва от Еленския Балкан, за да докладва, образно казано, как върви имунизацията в малките населени места. Ники Режинов от Пловдив ще ни провокира, и то сериозно, в екологичния спектър. Ники, чакам с нетърпение, няма да разкривам на зрителите какво предстои. И Деси Малинова, разбира се, от едно село с много млади хора. Здравейте, колеги, отново започваме. Намаляха пациентите с COVID в болниците, но сега пък се увеличават хората, които влизат в болница заради усложнения след прекаран COVID. 80% от всички пациенти в една болница в Русе са точно такива. Какви са най-често оплакванията на хората и за какви симптоми трябва да следим, за да не стигаме до болница? Ралица Маринова търси сега отговорите. Рали, здравей! Първо искам да уточним, за какво става дума? За пациенти току-що прекарали в COVID и влезли в болница, или пациенти прекарали COVID и след известно време, да речем месец-два, постъпили в болница с оплаквания и осложнения? Здравей, Мариана. Това уточнение ще го направи моят събеседник. Това е доцент Дора Маринова, която е пулмолог, а също така е ръководител на COVID сектора към вътрешното отделение на университетската болница Медика, пред която се намираме в момента. Всъщност от тук е тревожната тенденция, за която ни сигнализираха, че над 80% от болните тук са с усложнения след прекаран COVID-19. Въпросът на Мариана от студиото, доцент Маринова, е дали настанените в болницата пациенти са скоро преболедували вируса или след месец-два се появяват тези усложнения при тях? Ами в момента лежат пресни случаи при нас, основно. Които са всъщност нови случаи. Основното усложнение, както знаете, е пневмонията. Така че... Да. Освен пневмония, с какви други усложнения настанявате в различните отделения в болницата пациенти? По принцип всички позитивни COVID пациенти са в нашето отделение, но има такива, които хващаме с бърз антигенен тест на входа на болницата при постъпването им по друг повод. Има такива, които са с инсулт или инфаркт, тя ги ловиме по този начин. Има и такива, които са безсимптомни и идват примерно за оперативно лечение, за някакъв друг повод. Кажете ни всъщност каква е тенденцията специално в COVID-отделението през последните дни. Споделихте, че има едно нарастване на пациентите, които приемате. Ами ако предходната седмица, примерно, имало по 1-2, които постъпват, в момента имаме по над 4 души на ден постъпват в отделението за лечение. Колко време всъщност продължава лечението на пациентите при вас и тези, които са с осложнения, прехвърляте ли ги в някои от другите отделения след това в болницата? Каква е процедурата изобщо? Значи пациентите се стремиме максимално бързо да ги оправяме и да ги изписваме съответно. Средният престой е около 7 дена, но има такива, които седат и по 30 дена в болницата при нас. Ако се налага някакво друго лечение, чакаме пациента, той се лекува и за
другите си заболявания при нас. Имаме всякакви специалисти, но правиме PCR тест, за да прехвърлим болен в друго отделение, ако се налага продължаващо лечение при него. Проследявате ли пациента след като го изпишете от вашето отделение и всъщност кой има грижата за следи за усложнения след като вече е прекарал COVID-19? По принцип до един месец викаме всички пациенти след изписването, като имаме човек, който се обажда на телефоните ми и се планира това и правиме контролни прегледи. Случвало ли се след като изпишете пациент отново да се върне при вас с усложнение? Да, случвало се. Като има пациенти, които се връщат не изпълнили рецептата или не са си закупили всички лекарства, които сме изписали, и има такива, които се връщат. Освен това, COVID-инфекцията по принцип потиска имунната система и може да хванат някоя друга инфекция, която да се насложи над COVID-а. Или другия вариант да направят осложнения като инфаркт, инсулт и също с това да се върнат. Тоест, те да се върнат при вас с осложнения от COVID, а всъщност дори да не подозират, че те са преболедували този вирус. Има и такива случаи, да. Добре, кажете ни за какви симптоми трябва да следят хората, които сравнително скоро са изкарали този вирус и как могат да се предпазят, могат ли изобщо да се предпазят от такива осложнения? По принцип, заболяването започва постепенно и най-страшният период, така да го кажем, е след седмия ден. 10-14 ден, тогава обичайно се развива дихателната недостатъчност при пациентите, и, която се изразява в поява на задух, посиняване на устните, примерно, нали, нещо, което може да се следи, умора, също може да атакува сърцето с развитие на миокардити, нали, възпаление на сърцето, което да води до някакви ритъмни нарушения. Това са нещата, които трябва да следят. Да завършим накратко с препоръките ви към всички, които наскоро са се сблъскали с вирус. Как трябва да живеят? Трябва ли да спазват някакъв специален хранителен режим? Да се движат повече или да почиват повече? Какво им препоръчвате, за да избегнат тези осложнения? Значи, като цяло трябва да се почива повече, когато се знае, че човек има инфекция, не само COVID. Вече след като се възстанови, след 2-3 седмици, може да почва да се движи човека по-активно, за да не се застоява все пак. А по отношение на храненето? Разнообразна храна, повече витамини, излизане сега на слънце, за да се събира витамин D по естествен начин. Благодаря ви, доцент Маринова. Повече пълноценно хранене, повече почивка и в последствие движение, за да се възстановите пълноценно от вируса и да избегнете съответните осложнения от него, предпоръчват специалистите. Да, благодаря ти, Рали. За някои, за много хора това изпитание мина, на други в момента го преживяват, на трети пък им предстои. Още повече, че времето, виждате, почти пролетно е, дига ни се настроението, контактите ни се увеличават и е нормално да има и увеличаване на броя на болните. Междувременно да видим как върви масовата имунизация. Тя продължава с променлив интензитет. От една страна заради недостиг на ваксини, от друга заради липса на желание. Мобилните екипи обикалят малките населени места. Как върви вакцинирането конкретно в селата около град Елена? Нашият екип от Велико Търново се включва сега на живо от село Блъсковци. Мирела Дончева е там. Здравей! Здравейте! Така е, наистина пауза има в зелените коридори за вакцинация към момента, но пък през целия ден днес в община Елена мобилните екипи обикаляха всички трудно достъпни високопланински населени места, тъй като, както знаете, тук има много малко места има лекарски практики, а най-близкото място, до което хората могат да стигнат и да се вакцинират, е Велико Търново. Виждате, буквално преди минути приключи тук в Блъсковци работа мобилния екип, а до мен са хората, които днес решиха да се вакцинират. Здравейте, кажете ни първо, имаше ли колебание при вас? Не, никакво. Как премина днес вакцинацията тук? Премина страхотно. Премина чудесно, без никакви трудности.
Кажете ни, и вие казахте, че без колебание сте се решила да се вакцинирате. Да, абсолютно. Аз много отдавна чаках този момент. И тук е мястото сега да благодаря първо на организаторите от община Елена за експедитивното организиране на тези зелени коридори. И същото време и на господин Бойко Борисов, разбира се, защото благодарение на него и ние бяхме част от тези зелени коридори. Много благодаря. Улесни ли ви това, че мобилните екипи дойдоха на място? Абсолютно. Даже напоследък аз бях притеснена къде ще мога да направя тази вакцинация. И за много кратко време вчера кметицата, тук на кметството, като ни съобщи, че ще има мобилни екипи, буквално бях във възторг. За което наистина благодаря на всички организатори и много се радвам, защото отдавна чакам този момент. Бързо ли се случваха прегледите днес тук? Всичко нормално беше, в възможното най-бързо да стане. И нямаше осложнения, нямаше... Не се наложи да чакате много. Нормално всичко беше. В създаването на организация съдействаха кметовете и кметските наместници на малките населени места. Тук при нас сега е кметския наместник на село Блъсковци и на още 9 населени места. Кажете ни специално във вашия регион колко хора успяха днес да се вакцинират? Днеска се вакцинираха 14 човека. Всички, на които се обадихме, с огромно желание и така с голяма радост, защото Блъсковци е едно селце, където нямаме обществен транспорт и трябваше с личните си превозни средства. Едната пречка. Другата пречка е, че нали, трябваше да се изчакват личните лекари, да се записват при тях. А тук стана много бързо. Всички откликнаха без колебание, с огромна благодарност за тези зелени коридори на община Елена, която много експедитивно така създаде и да. Сега до мен е и кмета на община Елена, който искам да попитам всъщност доколко населени, малки населени места днес стигнаха мобилните екипи. Здравейте! Ми това, което успяхме да организираме в рамките на вчерашния ден, от 10 населени места, общо над 100 жители на такива труднодостъпни отдалечени места, до които няма или пък веднъж седмично има обществен транспорт, успяха днес да се възползват от тази възможност, която даде правителството и с лични ангажименти на здравния министър, с когото успяхме да влезем във връзка и да създадем организации с Резия и Велико Търново, с колегите. Изключително трудно би било организирането по друг начин. Ами, действително да, защото всеки, който е запознат с спецификата на нашите населени места, знае, че те са разпръснати, отдалечени едно от друго, трудно, нали, възрастните хора, които живеят в тези населени места, биха могли да направят подобна организация, така че този подход, мисля, че не само при нас, а и навсякъде, където има подобен тип населени места, би дал много добри резултати, защото хората сами виждате, че имат желание и така положително се отнасят към подобна инициатива. Въпрос от студиото. Да, интересно ми е за колко хора общо става дума. Казахте 10 населени места, 100 души вакцинирани, а колко общо хора живеят в тези 10 малки населени места в Еленския Балкан? Да, това, което имаме като въпрос от студиото, от водещата Мариана е от тези 10 населени места, разбрахме, че 100 души са се, близо 100 повече души са се вакцинирали днес. А колко общо живеят в тях? В тези населени места? Да. Сега в момента не мога да ви дам точна бройка, но може би над 200, около 300 човека общо в тези населени места, защото това са малки села и махали покрай тях. Но да кажем от 300-350 човека, да кажем една трета. Като цяло има ли интерес в населението в Елена към вакцинацията? Да, има определено положително отношение към вакцинацията. Разбира се, както навсякъде, има и хора, които не вярват, но като цяло по-скоро позитивно е отношението. И така, ако има и следващи възможности, мисля, че хората биха се възползвали.
Да се надяваме и ние. Виждате, доволни са хората. Казват, че не са имали никакво колебание по отношение на това дали да се вакцинират или не. Около 100 души днес преминаха през мобилните екипи. Надяваме се наистина скоро пък всички останали, които имат желание да се вакцинират, да имат възможност отново да го направят. Мирела, благодаря ти за това обобщение на това как върви процеса там в Еленския Балкан, в малките населени места. Видяхме ентусиазирани хора от това, че имат възможност да се вакцинират. Има и такива обаче, които още не са се решили на това. Имат колебания и им липсва достатъчно информация относно ваксините. За да вземете оптималното за вас решение относно имунизирането, можете да се информирате относно ваксините от сайта ни bntnews.bnt. След като преминете през всички теми, ето ги, има активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините. Точно така е озаглавен. Въпроси, свързани с ваксините, може да задавате тук. Кликвате на тук и се появява нещо като анкетна карта. Отделно това, в раздела заглавен COVID-19, който е горе в дясно на страницата на БНТ, може да намерите и много информация, статии, интервюта и телевизионни предавания, посветени на тази тема. И там също ще намерите отговори на много от въпросите си. В понеделник отварят заведенията и броени дни преди това има стотици обяви за набиране на персонал. В национален мащаб над 35 000 души от квалифицирания персонал трайно са напуснали сектора. В Пловдив най-голямо е търсенето на готвачи. В бранша смятат, че могат да върнат отново кадрите, като предложат сигурност и добро заплащане. Ето какво заснеха колегите от БНТ Пловдив. Нели Ангелова, Димитър Рочев и Васил Кръстев. През последните 3 години Йордан е работил като готвач. След първото затваряне на заведенията става служител в фитнес. А негови колеги са започнали в строителството, в транспорта или в големи предприятия. В момента среща десетки обяви за работа в кухня, но не смята да кандидатства. Аз лично съм ги преглеждал доста от тях. Поне по моя преценка е за в рамките на няколко месеца. Не е нещо сигурно. Йордан очаква и драстично по-ниски заплати в бранша, докато бизнесът си стъпи на краката. Те няма да работят на пълния си капацитет, което означава, че хората ще стартират в пъти по-малко месечно заплащане и в по-малък състав. В това заведение ще търсят още двама готвачи и веднага щом отворят. Имайки предвид, че, например, едно голямо предприятие дава 5-дневна работна седмица през деня и един ниско квалифициран готвач, той взима такава сума, която може да взима в същия завод. Защо трябва да работи като готвач? Той си прави сметката, че там ще е по-подсигурен. Мисля, че е целогодишно. Над 35 000 души квалифициран персонал трайно са напуснали сектора. Данните са на Министерството на труда и социалната политика. Ние реално, за да стигнем някакви норми на обслужване, качество, нали, в обслужването, тези 35 000 човека ние трябва да ги набавим от някъде и лека по лека да си ги върнем. От браншовата организация и ресорното министерство имат резервен вариант – да внасят работници от чужбина. Имаме вече оговорка и за летния сезон влизат работници, нали, от Украина в по-големите туристически комплекси и по-големите ресторанти и хотели във вътрешността на страната. Оговорихме да се поемат ПСР-тестовете, част от тях, нали, от държавата, други от собствениците на хотелите, да се направи един облекчен режим. В бранша са категорични, че за да си върнат персонала ще предложат добри заплати, защото ако се въведе по часово заплащане, това също може да откаже кадрите. Гледам и се сещам за онова древно китайско проклятие. Дано живееш в интересни времена, така че може би ни е застигнало. България в 60 минути продължава. Ето с какво. Сдъхна шоколад и топъл хляб. Как една работилница за сладкиши радва младежи с специфични потребности? Кое е селото с най-младите жители в страната? За 10 години те са се увеличили 10 пъти. Ремонтират дома на дивите котки във Варна.
сега към Пловдив. От днес на главната е подредена градска всекидневна. А там вече се е настанил екипът ни, начало с Ники Решинов. Здравей, Ники! Очаквах да те видя опънат на дивана отзад, но разбрах, че вече си минала през този диван, освен че така си пил кафе и си се радвал на слънчевото време в Пловдив и на хубавия ден. Какво още? Доста е замърсено, виждам също така. Не мога да. Както казваме, Мариана, в Пловдив айляк време си имах аз за себе си на това диванче. Да ти представя едни реални 20 квадратни метра хол. Трябва ти кажа, че малко завиждам, защото моята квартира е по-малка, но това са други теми. Защо не съм се излегнал обаче, повярвай ми, бях го направил, защото обещахме на нашите зрители още в началото една провокация. И ще направим такава екологична провокация. Всъщност малко по-късно ще разберат нашите зрители, защо тук си имаме открита всекидневна. Искам обаче да питам случайни граждани, които сега ще се опитаме да спрем, защото тук на главната в момента около пощата има много. Хората си купуват мартенички. Ето виждаме тук едни младежи. Здравейте! Може ли да ви спрем на живо? Сте в България в 60 минути с Мариана Векилска. Един жълт хол прави ли ви впечатление тук на главната? Да, определено. Отдалече го забелязахме. Разбрахте ли какво е това? Успяхте ли да се информирате от социалните мрежи? Какво е според вас? Да, сутринта го забелязах в една от социалните мрежи и ми стана ясно, че това е едно място, заедно така с буклуци, точно за да създаде впечатление от гражданите, че това е картина, която по принцип не би трябвало да присъства нито в домовете ни, нито на улицата. Какво е вашето така мнение за отпадъците, които са около нас? Трябва да ви кажа, че в моя хол сега като гледам, сигурно има доста ненужни вещи отпадъци, а без много да си давам сметка, че може би не има мястото там. Отпадъците със сигурност не принадлежат там и моето мнение е, че ние сме отговорни за тях. Няма какво да се оспорва това, така че всеки за себе си трябва да свърши необходимото. Добре, желая ви приятна разходка. Вие всъщност участвате в една екологична провокация и социален експеримент. Така малко ще разходя колегата Димитър Рочев, нашия оператор, напред-назад, но трябва да уточним какво всъщност се случва тук. Но първо, Мариана, ти си слушате. Ами исках да те попитам, тези боклуци, които така дразнят очите ми, има ли хора и минувачи по твои наблюдения, които са минали и са вдигнали пликчето и са го сложили в кошчето отстрани? Каква е реакцията на случайните минувачи? Ами, майче няма, Мариана, защото виж, те си стоят тук. Значи имаме кори от яйца, от инстантно кафе, предпазни маски имаме тук. Тези очарователни дами около мен всъщност са едни наистина практични домакини. А не си мислете, че оставят замърсено. Просто те са организатори на каузата. Дамите от БГ Бъди Активен. Ласка Ненова е това и Руми Кирезиева. Първо към Руми. Така хората си посядат на диванчета, да правят си селфи, обаче не вдигат отпадъците. Руми, защо са те тук? Ами сега ще обора, защото днеска 4 човека всъщност дойдоха и събраха отпадъците в торбичка и прилежно се тръгнаха с тях. Нали, останалите не реагираха, много често ето така сядат и всъщност изваждат лаптоп, изваждат таблет, не реагират и не почистват. А отпадъците всъщност са точно за това да видим, да провокираме хората, да видим колко от тях ще реагират и ще направят нещо по този въпрос. Ласка, кажете и вие, как точно решихте да направите един импровизиран хол, една всекидневна градска на открито в целия си блясък от 20 квадратни метра? Всичко необходимо. Само телевизор си нямате, но бък за сметка на това България 60 минути, вие наживо на крака. Нашата идея беше, че всички ние поддържаме домовете си чисти. А когато излезем в нашия общ дом, публичните пространства, парковете, те са доста често замърсени с всичко това, което вие виждате. И ние искахме по един интересен и креативен начин да обърнем внимание на хората, че всъщност нашия общ дом трябва да е по същия начин поддържан, както нашия личен дом. И така излезна тази идея. Иначе жълтият цвят е на нашия проект Място, който вече от 2017 година водим и с който искаме да покажем на хората, че заедно може да направим по-красива и по-чиста България. Гери Ангелово, сдружение БГ Бъди Активен, също е тук. Гери, ти от сутринта контактуваш с хората. Жълтият цвят се набива на очи. Няма как да не е иначе. Какви са първите реакции на хората? Видяхме тези спонтанни младежи. Те са млади, активни, от Фейсбук са се информирали, но какво казват хората, които сега ви виждат тук?
Ами, наблюдаваме много различни реакции. Както Руми каза, някои от хората бяха провокирани да почистят. Други ни им прави впечатление какво казват хората, харесва им, интересно им е, доста от тях се върнаха на място и много от тях се включват и в нашата игра и инициатива, която също върви заедно с самата инсталация. Смятам. Да дадем точна локация, Мариана, на нашите зрители, защото този социален, екологичен експеримент, провокация към пловдивчани, се случва на сантиметри от сградата на Централна поща, тук на площад Централен. 4 дни ще продължи тази провокация. А Руми, отново към теб. Тук в момента са се настанили двама чужденци. Как успяхте да ги привлечете към каузата? Те случайни минувачи ли са, или по-скоро ваши активисти? Ами те са наши активисти. Всъщност много често идват на нашите събития и винаги ни подкрепят и всъщност езикът не е изобщо пречка за това. Откъде идват те? Ами един е от Италия, другия от Турция. Какво казват там? Как стоят нещата с отпадъците? Глобален ли е проблема? Ами проблема естествено, че е глобален навсякъде е така, не е само при нас. Естествено, ние сме нормални жители и граждани. Да, това обаче не е оправдание. Ами добре, и ние, ето, и ние да бъдем такива. Веднъж, Ники, още един въпрос имам. След като очевидно има... Дали ме чуваш? След като очевидно имало е хора, които са се приближили и са събрали буклука и са го изхвърлили. А имало ли е такива, които пък са си изхвърлили там буклука, защото знаеш, ние обичаме малко като така на стадния принцип. Видим ли някъде буклук, хвърляме си и нашия буклук там. Точно така. Момичета, един малко по-така български въпрос, ама знаете каква е реалността? Има хора, които си почистили тук, въпреки че не е техен буклук. Обаче имало ли е такива, пита Мариана, нашите водеща, които като са видели примерно тези кори от яйца, си казали, абе, що да не си хвърля тук яш чашката от кафето? Не, за сега никой не изхвърли, което е много добре всъщност. И се надяваме повече хора да обърнат внимание на това, което правим и следващия път или да вдигнат буклучето от парка, или да не го оставят там. Добре, много ви благодаря. Ами още веднъж каним пловдивчани да помислят екологично, да се проявят като загрижени за опазването на околната среда и да дойдат тук 4 дни до пощата се намира тази градска всекидневна. Вярвам, че Христи Балинска след малко ще ни обещае хубаво слънчево време, така че нищо не ви пречи. А пък аз най-после ще поседна да си почина, че така 5 минути доста се поуморих. Поседни, Ники, поседни. Още не е късно за поредното кафе за днес. Така не е само пловдивчани могат да помислят. Не само тях провокираме с тази градска всекидневна, защото чрез ефира на България в 60 минути провокираме всички наши зрители в цяла България. Именно такива закачки, шега поднесена на минувачите и на хората, ни кара да се замислим и да променим менталитет, което е целта. Аз ти благодаря, Ники. България в 60 минути продължава след малко. Сега да видим дали Христи Балинска ще потвърди това, което си пожела преди малко Ники Решинов. Хубаво пролетно време, то като гледам и лятно може да стане в близките дни. Христи, здравей! Кога? Добър ден! Ми както е тръгнало. Така е. Почти лятно, но със сигурност пролетно, температури типични за месец май. Ето като погледнем тази карта и виждаме 25 февруари 2021 година. Това определено... Да, не, през прозореца да погледнем, пак не можем да повярваме. Да, така е. Като изключим районите с по-трайни мъгли, виждаме днес те са повече по Черноморието, където температурите ще останат и днес около 7-8 градуса, в останалата част от страната 18, 20, 22 градуса. Леле. По върховете положителни температури на Мургаш плюс 6 инверсията и... Така е не само у нас, така е навсякъде на Балканите, в двата други южни полуострова. Причината е мощен пренос на по-топъл въздух от Африка и в този ход на мисли да кажа, че има и пренос на станалият вече известен на уважаемите зрители сахарски прах в атмосферата, който се пренася от африканския континент, така че не трябва да буди тревога.
разбира се, когато концентрацията му е в рамките на допустимото. Не ни стига тук в големите градове тази мръсотия, която дишаме, ами и сахарския прах и пясък, и той вече ни идва малко в повече, ми се струва. Обещавам промяна, която ще разруши инверсията, която съществува в момента и която благоприятства, за съжаление, за увеличаване на замърсяването на въздуха в котловините, низините, както и в Софийското поле. Ако погледнем на следващата карта, ще видим една промяна в максималните температури. Съществена, мога да я наръка, но тя просто ще приближи температурите до обичайните за това време от годината. Със сигурност събота ще е по-добрият ден за разходка, за туризъм. През първата половина на деня ще има повече слънчеви часове, ще остане и все още сравнително топло. Промяната ще започне през нощта срещу неделя и в неделя, когато след почти лятното време днес може в отделни райони да видим и сняг. Сняг. Със сигурност в понеделник ще има, когато застудяването ще продължи, но за момента очакванията са да не прекалено съществено и да не е много продължително, за съжаление, на любителите на белите спортове, тъй като в планините условията за туризъм и за ски все още са много добри, но предупреждения, които отправяме обикновено през месец март, че пистите омекват, трябва да се кара внимателно само през първата част на деня. Такива предупреждения дори сега през месец февруари заради твърде високите температури в курортите, около 6-7 градуса в следобедните часове. Ами да се надяваме пък, че пък ще има едно застудяване в границите на нормалното, защото ние се радваме, когато ни е топло, но все пак да не забравяме, че живеем в умерения климатичен пояс, за който са типични 4 сезона, и сега не е време за пролет. И ако е топло сега, след това сигурно април или май ще ни очаква някакво време около 5 градуса. Радуса, на което съвсем няма да сме доволни. Да. Баба Марта със сигурност ще покаже своят нрав. И по традиция да завършим с една снимка от планините, да припомня на уважаемите зрители и адреса, на който могат да изпращат своите снимки, времето, bnt.bg. И тук можем и да видим какво е инверсионната облачност. Това е от Боровец в Рила. В далечината се вижда Витоша. Това връхче снежното и всичко останало са облаци в ниските части от страната. Така че който иска повече слънце, гарантирано в планините. Да, да се качи по-нависоко. Хриси, благодаря ти. Сега отиваме към едно място, откъснато от света. Село Пърличево, където буквално няма нищо. Въпреки това, в селото продължава да живеят хора. Там ни водят кореспондентите ни от Монтана, Матея Маринова и Венцислав Томов. Намираме се в Берковското село Пърличево и спомените за него са едни от малкото неща, които са останали. То е едно от райските кътчета на България, в които някога е кипял живот, но сега тъне в забрава. Берковското село Пърличево е почти на изчезване. Там няма магазин, няма аптека, няма доктор, няма църква. Останалите 10 постоянни жители са възрастни хора и успяват да оцелеят благодарение на децата си или на услугите на близки. Най-вече няма магазини. И да потрябва нещо на човек, няма откъде да дойде да го купи. Няма аптека за най-елементарни нужди на хората. Няма автобуси, които да минават. Няма църква. В едно време една кръгла маса и ние сме били по край нашите дядовци и баби, па станеха по чорапи, па ни учеха на хора и на така нататък. Сега, ако не съм аз, тази жена какво ще прави? Въпреки трудностите, хората са намерили начин да получават най-необходимото. Сино ми е по Монтана, това се върти по край на азе. Ох, да ни пренаса лебецо.
Иначе работата ни е зле тук. Иначе и пътища нямаме. Абе, няма нищо. Селото ни е пропаднало. Превоз няма. Никакъв. Имаше от вършец един, но не го спреха и него. Пътя ни 3 години е непроходим. Пропадна път. Сега го тази година някакъв, по някакъв проект го засипаха от другата страна, да мога се минава. Но това не е решение, това е временно решение. Тук един човек от Сумер докарва хляб на хората с записване. Абе, мъчителен живот. Това не е, не е никакъв, никакъв държава. И макар Пърличево да се намира в полите на Балкана и да има завидна природа, все по-малко хора се радват на това богатство. Останали са като паметници на културата да напомнят какъв живот е имало и се рушат магазини, пивници, заведения, останали са детски площадки, тези люлки никой не ги използва, останали са празни спирки, които и те са започнали да се рушат. Малкото останали хора в селото се опасяват, че това няма да се промени. Започват хората да губят надежда, че това някога ще се оправи и това е лошото. Имаше будни хора, излизаха на протести, но останаха с впечатление, че нищо не са постигнали. Колко години си жалваме тръбопровода ни е в окаяно състояние за водата. Авари постоянно. Обещаха, че ще ги подменят, ама кой знае коя година ще стане това. За улицата също била уж планувана. 2021 година да направя. Не вярваме в това, защото до сега нищо, което са обещали, не е направено. Потърсихме и кметския наместник за коментар. Той също казва, че животът на хората в по-малките места и особено в по-малките села става все по-труден. Средства не достигат. Автобуса имаше за Берковица, къде ни е общинския град, но заради свлачищата тук от няколко години то автобус не пътува. Имаме улица с много аварии по нея. Подал съм в общината, за да се смени водопровода. Може би 2 години и нещо аз съм ги карал на хората хлеб и продукти, кой иска. От тук ги купим от Замфирово и там съм карал на всеки по домовете. И е много трудно. Хората са вече всички застаряващи. Тенденция да се върнат младите няма. Няма работа къде я се работи вече по селата. Добре, че някак силен дух има народа и все още осъществява неговите мечти. И все се надявам, че един ден преди да моите деца ще се завърнат в България. И както Рена се надява, че поне би могла да събере децата си на една маса в родната й къща, така и малкото останали жители на селото се надяват, че все някога някой ще им обърне внимание. Много такива примери има, за съжаление, в цяла България, не само в района на Берковица. Има баланс обаче, защото има и други малки населени места, в които животът не е такъв. Отиваме точно сега на там, на другия полюс. Малко населено място с много млади хора. Това е Петричкото село Самуилово, където хората задружно си облагородяват пространствата, като съдят фиданки, разкрасяват си местата за почивка. И не случайно за последните 10 години жителите на селото са се увеличили 10 пъти. Явно в това село се живее щастливо. Каква е тайната? Къде работят хората? Как живеят? Отговора търси сега Деси Малинова, която е там, предава на живо от Самуилово. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Да, в последните часове се опитвах да търся отговора, да разговарям с младите, с подрастващите, с младежите, с най-малките дечица. Знаеш, те най-искрено казват какво си харесват в селото, защо си го харесват. Разбрах и от по-големите, че дори да работят в съседните градове, Петри, Сандански, отново се връщат тук, защото им харесва. Харесва им да е красиво, а красивото си го правят самите те. Самите деца ми споделиха, че много харесват. Това е, сега ще видим кой. Божидарка, нали? Здравей! Хубаво ли е вашето село? Да. Защо е хубаво? Защото е Самуилово. А защото е Самуилово. Браво! Ти си Юянчо, нали? Да. Какво е най-хубаво във вашето село? Много.
Много е хубаво? Да. Добре. Айде да попитаме сега и другите дечица, не само дечицата, но и майките да ни разкрият тайната. Разбрахме, че техните мъже, бащи и дядовци дори се включват, за да могат да вършат мъжката работа, да помагат и да стане зелено, красиво. Тук има насадени много овошки. През годините са насадени различни видове, бреза, червена слива. Ще ви покажем защо. Защото е много красива, с розови цветове цъфти и остава през годините точно така красива. Ще попитам сега, Величка, какво предавате на младите и как ги учите на труд и на занаят, така че да пазят това красиво село? Ими да засаждат. Всеки да може да засаде нещо, да остане за... За спомен да остане. Така както вие сте засаждали, да, сега те го правят. И ние сме садили, и от нас остава спомен, и те насадат. Виждам, че има много дървчета насадени, не само тук засадени, има в цял. Сливите, като разцъфтат, са много красиви, с розови цветове, а пък орехите, като родат, всичко живо тук събира. Всеки, за всеки има орех да си събере за вкъщи. А, има, значи и реколта. Орех има за всички. Добре, все така много. Да ви е красиво. Ти ми сподели още нещо. Каза, че учите и малките, и младите, освен да засаждат, да, и да пазят много и чисто. И да пазят чисто в кохчета, да си хвърлят буклука. И те по-малките по-знаят, отколкото по-голямите. Да, наистина, благодаря ти. Повече замърсяват. Да, но наистина са много задружни. Сега ще ви покажем с оператора Феодор колко много дървчета има тук. А предполагам, че виждате и колко други има на други места, които обиколихме. Това е дървчето, което остава с розовите цветчета през цялата пролет и е много красиво. Прилича на японска вишна, видях глас. И такива още ще се съдят. Сега да видим мъжете, които помагат най-вече, защото това е предимно мъжка работа. Ще се опитам и аз обаче в края, ако успея да засъдя. Но всичките тези дървчета... А, това е също много интересно, може да покаже оператора. Направили са си фитнес на открито, така че да могат младежите да тренират, дори да работят в другите градове, да дойдат тук вечер, да разпуснат. Ето вижте колко много младежи има тук. И господа, здравейте! Кой да започнем? Светлю си ти. Преди малко те видях, че тук почистваше. Правиш го так, съвсем на... Безвъзмездно помагаме на селото. Бъдещето е в нас, в младите хора. Ако ние не си помогнем, няма кой друг да ни помогне. И наистина има резултат. Освен, че си поддържате красиво, чистичко, облагородявате, има и много деца, много млади майки, млади семейства. Къде се крие тайната? Ами, тайната е хубавото село. Едно от най-хубавите села в Подгорието е. Самуилово. И трябва да... Климата също ни е много благоприятен. Да. Обаче явно и самите хора са благоприятни, може да се каже. Щерио, много добрина и много топлина видях във вас, а и много работливи сте. Надявам се. Здравейте първо на зрителите на националната телевизия. И човек е оттам, където са му корените. Като цяло мисля, че най-добре ние, като жители на това село, ако ние самите си помогнем, това оттам нататък дано бъдем примери за... И за още много, за още други, много други. Благодаря ти, Щеро. Росен е човека, който осигурява част от дръвчетата, които се засажат. И то не само сега, през годините. Видях, че има много брези и много орехи, за които спомена и Величка. Така ли? Да, в рамките на 10 години е изградено цялото това парче. Благодаря и на кмета, дет. И те орехи, дет са по краят, вече са на 10 години. Всяка година по това време, сезона на засаждането, посаждаме по някои туичка, кипариси, такива трайни насъждения. Сега ще засадиме едно. Времето е в момента. Времето е в момента и ние пък нямаме много време, така че искам, Росене, да покажеш как ще го направим. Кой ще го засади после? Господин Стоянов, може би, или аз ще помагам. Защо е толкова хубаво вашето село? Кажете тайната. Разбрах, че вече три деца са се родили в самото начало на годината. Те първа годината предстои. Да, точно така. За наше щастие... Всяка година се раждат деца. Нямаме нито една нулева година и дано за напред да е така. Все повече деца да се раждат, за да може селото да съществува и да пребъде. Както виждате, всичко това, което се прави тук и от младите, и от нас, е всичко за децата. За децата, а щом са тук децата и са щастливи, това означава автоматично техните баби, майки, татковци, те също ще са до тях и също ще бъдат доволни от направеното от нас. И ние сега доволно искаме да направим нещо. Обяснявай ми сега. Започваме. В опадката слага се първо чиста пясък в корените.
лекичко да се затъпча. Започваме и така. Малко... За финал на нашето включване ще направим едно добро дело и ние екипа. Ще заседиме тази червена слива. Това, което аз разбрах, че пъпката трябва да гледа на юг. На юг. Не, тя така трябва да гледа. И ще се радваме до година да се върнеме и да видим, че тя се е хванала, като се върнем тук. И да видим, че е красиво и още много деца са се родили. И че сте допринесли и вие за тази красота, такъв простор, такава красота, такава гледка. Те си поеми въздух и ми кажи какво е усещането, на какво мирише въздуха, как се диша там. Цялото. Веднага ти казвам, мирише на топлина, уют и спокойствие. Едно невероятно спокойствие те лъха тук. Ех, че хубаво. Благодаря ти. Може би от добрината на хората, от тази сплотеност. Със сигурност. Накараме да се размечтая един ден и аз да живея на такова красиво зелено място. Не дейте да ходите в големите градове, там е мръсно и пренаселено. Сега отново за хората с интелектуални затруднения, които след като завършат гимназия, трудно си намират работа. Една от малкото възможности е с европейски средства да се създаде работна среда за тях. Малка пекарна във Варна приема това за своя мисия и от 3 години дава работа на 6 младежи с увреждания. Така те се чувстват пълноценни и полезни и имат социален живот. С тези слънчеви младежи ни среща Нивелина Няголова. Пекарна Радост на улица Радост, за да доставя радост. Това е мотото на екипа, който трета година осигурява работа на младежи с различни заболявания. Най-големият проблем за родителите става, когато децата им навършат пълнолетие. Тогава държавата повече не носи никаква отговорност за тях. Няма грижи. Има няколко дневни центрове в по-големите градове, но масово младежите след 18 години няма как да работят. Но ето тук в тази пекарна този проблем е разрешен. Как го направихте? Как са назначени тук младежите? Младежите тук са на 4 часов трудов договор с платени осигуровки. Това за тях е единствената възможност да реализират труд, за който да им се заплаща, за който те със собствените си усилия да направят продукт, който да е продаваем и да се чувстват пълноценни. Всяка сутрин 6 младежи, които работят тук, приготвят рокчета. Те са запазната марка на пекарната. Моя син има възможност вече 2-а година да има смисъл ежедневен, да учи нови неща, да е с приятели, дори да се забавлява, да има крайен срок, да подготвя нещо за този срок. Нещо, което всъщност никъде другаде няма като възможност да му бъде предложено. Тоест, той е... Става един независим човек. Не съм вярвала, че мога да ги кажа тия думи. А те наистина се стараят много. Слушат своите ментори, научили са рецептите и внимават за всеки детайл. Искаме да запазим това място като алтернатива на заетост на хора с затруднения. Бавен е процеса, защото образователната система на нас не ни помага. Усилията са да покрием държавни образователни изисквания. Това като професионална насоченост на точно тези хора, които имат някакъв дефицит, като че ли не се отделя внимание. След това те остават минали през едно обучение без някаква професионална ориентация, не са конкурентни на пазара на труда и в един момент продължава бремето на родителя да търси място под слънцето за детето си. А те са много, много талантливи са. Виждам, че с желание се спускат. Какво? Може ли в момента да видим тук? Какво правите? Здравейте, момичета! Какво правите тук? Рокчета с сирене. Малко ми се скараха, че не съм разбрала, че правят рокчета с сирене. Страхотно се справяте. Работата е точно разпределена между момчетата и момичетата. Едните точат тестото, а другите слагат плънката. Браво! Готов! Следващото. Браво, БМО. Машина цепи. С помощта на менторите рокчетата се навиват и се слагат във фурната. И докато чакаме да се опекат, момичетата запрятат ръкави и демонстрират истинско майсторство в сладкарството. Мариана, сега започва най-интересната част тук в пекарна Радост, когато се приготвят тези меденки. Те са истинско произведение на изкуството и сега тези три прекрасни дами ще подготвят меденки, подаръци за целия екип на предаването България в 60 минути. Момичета, ще направим ли подаръци за Мариана, за Джу, за Лора?
Ще направим ли? Да. Добре. Аз тук съм избрала един модел, Мариана, специално за тебе, защото знам, че много обичаш да караш велосипед. Ето тази меденка ще пристигне при теб специално за предстоящите празници. 1 март, 3 март, 8 март, за който си избереш. Но тя ще бъде направена с любов за теб. С любов се приготвят всички изделия в пекарната и могат да бъдат оригинален и сладък подарък за всеки празник. Мариана, рокчетата вече са готови и повярвай ми, ухаят прекрасно, дори през маската улавям прекрасния аромат на прясно изпечени рокчета. Сега обаче за нас е време за дегустация. За теб е време да видиш как подаръкът тръгва към теб. Приятно хапване! Еха, колко мило! Най-накрая нещо ще стигне до нашия екип и ще опитаме наистина буквално нещо от тези вкусноти, сготвени до сега в ефир. Какво ли не сме готвили, но винаги репортерите се облажват. Те заслужават, разбира се. Вижте какви чудни истории ни разказват и показват и от село Самуилово, и този чуден репортаж на Нивелино от Варна. Сега и Силвия Русанова ще ни покаже нещо много позитивно, пак от Варна. Защото там започва дългоочаквания ремонт в зоопарка. По план клетките на много от животните ще бъдат разширени. Идеята е средата в клетките да бъде близка до естествените им обитания. Входът на зоопарка и зоната за почивка на посетителите също ще бъдат обновени. Преди да започне ремонта, някои от животните бяха командировани, разбира се, в други градове. Има и такива, които са настанени временно в съседни клетки. Какво още ще ни каже Силвия, което преди малко галяше много нежно едно пони. Нали си пред клетката на поните, Силви? На понитата, Силви? Здравейте! Да, ние сме тук при понитата, за да ви кажем, че най-после в Варненския зоопарк първото животно, което се роди за тази година, е едно шотландско пони. То е мъжко. Ето го там. Той е близо до своята майка. И пред нейните очи тя се грижи за него и всеки момент очакваме да го прибере в къщичката на топло. Все пак изчакаха да дойде и нашият момент, за да ви ги покажем. И така ние сме много щастливи, че все пак ето първото животно, което най-новото животно в зоопарка е факт. Ние продължаваме напред, заедно с Иванка Стоянова, директор на зоопарка в Варна, за да ви разкажем и за предстоящите ремонти. Може оператора през това време и да ни показва животинки тук, защото ще минем през техните местообитания. Какво всъщност предстои да бъде направено? Вече е започнал ремонта при лововете. Предстои ремонт и модернизация на зоопарк Варна, който ще се извършва в два етапа. Първият етап е ремонт и модернизация на сектор хищници, големи котки, това са лъвови и тигри. И вторият етап е обновяване на входното пространство и ново местообитание за маймуните, промяна местообитанието на вълците и дребен хищник. Това е много хубаво, защото в крайна сметка наистина трябва да се подобрят, да се подобряват непрекъснато условията на животните, да, да се чувстват комфортно, да, както в, и хората обичат. Да, и в среда, близка до естествената среда. Какво предстои? Видях ти, че до онзи ден малките лъвчета, тяхното местообитание и на тяхната баба косара вече не съществува, вече е история. Всъщност заровихме една история с концепция от 60-те и 80-те години, която беше с много бетон, с много фаянсови плочки и много асфалт. Предстои цялостно обновяване на външното пространство на лъвовите, като това е около декар и ще бъде разделено с стена, изградена стена, която ще раздели зона лъвови и зона тигри. Зона лъвови ще бъде около 600 квадрата, а зона тигри около 400 квадрата, като посетителите ще могат пряко да наблюдават лъвовите от един сух ров и отделно, близо до стената, която ще бъде изградена, ще има и бронирани стъкла, където за близък контакт да могат да се виждат животни. Всъщност пред стъкло ние ще можем да виждаме тези животни. Да. Отделно от това ще бъде изградено и външните пространства,
така че да бъдат близки до естествената среда и да може да се създаде за този комфорт, за който говорим за животните. И това, тяхното... Ще се случва, да. Лъвовете са точно, тяхното местообитание е на среща. Да. Така че да можем да задоволим етологичните нужди на животните. Ще бъдат изградени изкуствени езера, катерушки, с много дървета, с много зеленина. И ето го нашия президент. Сега ще го нахраним, президент. Имаме тук при нас моркови. Разбирате, че наистина тук ще се направят много нови неща. В Варненския зоопарк ще можем да наблюдаваме лъвовете през стъкло. И те ще се чувстват наистина много добре. Сега храним президент, който много обича моркови. И с него приключваме сега нашата разходка във Варненския зоопарк. Явно тук още някой се включва. Нека и на него да дадем едно козленце. И така с тези животни тук. И ви казваме довиждане. Силви, пази си ръката. Пази си ръката. Явно много от обитателите на зоопарка обичат моркови. Ламата плюе. Да. Благодарим за настроението в края на нашето предаване. Важното е наистина, че животните ще започнат да се чувстват по-добре. Животните от Варненския зоопарк. Защото едно общество и степента му на цивилизованост се определят по това как се отнася към най-слабите си членове. Към децата, към възрастните хора, както и към животните. Така се разделяме до утре в 5. Желая ви приятна вечер.